като се хвани е покрив. Така, тук мога приберете по-хубав кален, но може и този. Остават колкото си да се подборят долу на тази дължина, нали, правиш максимално дълго. Това е заради така наречени огнен. Първо да имаш максимално голяма повърхна. Ето тогава вече трябва да се е фанал, вече самото растение. Колко по-плавен да прави. Ай сега, тук хващам. Вече виж как съм го упаковал от всяка. То значи кога е най-успешен край? Кой месец? Кой? Кой от всички? Еми този по-добре. Сега! Аз ти го казвам сега. Сега го правя долу. Това кален ми е прекалено дълъг. И тъй като вари много насам, мога да взема... И да си го изрежат за моите спирали. Оставих, аз ти го разправях преди малко, оставях един такъв калем на една круша. На дюлева подложка. Така го остави. Фана съм. От тук тръгна и се разви. И съм гледал много такива в видеа, но казвам на един начин, казах, особено от изток. Трябва да взимаш много калени. Много калени? Не, аз по принцип като взимам носа и те разнасям една чанта с калеми и някой път вече да режа, да кълцам на запунта. Ето е. Ето ще не го направя. Това по примера на свет. На други, големия свет. Да. Така да го наричам. Да. Добре на... Това е по неговия пример. Чакай, той също казваш, той е традиционния. Кой? Неговия метод, първия, който... Значи, то традиционен, дали има нещо като традиционен метод, защото то и този нарастеп, по който ти показах, и той се води традиционен, и този с спящата и бут, той е вече тептен традиционен, който се използва основно в овощните разсадници. Там от едно такова калемче. Използват тук на най-много около 10 пъпки. Сега казвам защо 10 пъпки, защото винаги връхната част я режат, пъпките ни са озряли, долната част се съкръщава, защото пъпките вече са такива закържавяли. Там също как мога разбереш дали калемчето е озряло, хващаш го и трябва... Ето е леко едно прощение се чува, даже в момента на това се чува. Как като... Да се отчупи? Сега, после вземи едно калемче, леко го натисни, като чуш леко как се пука, даже тук вече не се чува, въпреки, тук преди малко като го ударя, като го таковах се чува. Его. Тоест, от не всяко калемче става нещо? Можеш да си направиш там преценката дали е озрял хубаво калема. Mm-hmm. Но говорим за август месец, за това. Да. При тези вече тия са озряли и са готови, няма проблем. Ако пука какво е положително? Значи или... Окей. Всичко значи става. Можеш да го ползваш той калемче. Значи, ако се увива като върба, значи нещо... Не, то няма да се уви като върба, чакай се. То ще са... Присупи. Няма да се сцепи, е така, виж как се сцепи. Да. А тогава пък, ако не е озрело, ще се сцепи с такова, като злето си го ударяш, ще се счупи. Зими някой път по август месец и почни така лека по лека или сега да кажем по-скоро май месец, отдържи едно калемче, един млад летораз и почни да го чупиш и виж как ще се сегментира, няма да се чупи така. Ще се прекършва. Да, сега съм с гилотина. Отсечен като с гилотина. Прас, е така дълго. Не е озря. Когато фаниш, ете. Его, виж как пука. Чули го? Така, значи това означава, че калемчето става. Той говорим, нали, за през август. Не сега, пак повторям го, показах ми там. То е така, особено ако не си... Не знаеш кое да си подбереш, кое калемче, дали е правилно или кое не е правилно. Така, принципът. Защо се взимат от средата на дървото? Тука са закържавяли, тука са недоозряли. Не, самият калем от короната се взима горе-долу. Не, той са се връхни, млади ли то раз. Говорим за пак да ни объркаме методите. Да ни объркаме методите. Значи взимаме... Тоест за всеки метод е различно място. Това е дървото, от което се взимаме калем. Там ще паниш ли?
Той да кажем дървото, което взимам и калемчета. Еге, тия са младите литурасти, които са отраснали. Взимам и си да кажем и калем, избирам и си го. А даже по-скоро его случаят, по-скоро това е правилната част. Его, ето е, той е миналогодишният литораст калем. А от него съответно го изрязваме. Тук е целата с листа. Махаме листата до листната дръжка. Можем да оставим ето около половин сантиметър листна дръжка. Се запазвам и даже някой път, когато взимаш, когато взимаш самата пъпка, може да паниш за листната дръжка, да не зацапаш отзад рана. Ако падни, не е фатално. Даже тя някой път използват за барометър, дали ти се е хванало или не ти се е хванало. Така, след което, пак казвам, каренчо. Установили сме, че е озряло. Махаме връхната пъпка. Махаме и долу. И долу горе, грубо тук излизат около 10 върх. Сега то е примерно калем, чужото и не е такова яко дърво. И почваме от всяко едно, взимаме пупката и присаждаме, взимаме и присаждаме. Този начин. Нали, зависи кой от двата ти е по-удобен и кой ти е по-приятен, най-да го кажем за присаждане. Друг въпрос? Не, че в момента не се сещам. А, и сега, ако другите калеми... Сега, ако вземем, то е за през пролета. Ако вземем, примерно, сега както е, както в момента присаждаме, някой път, особено ако вземем някой от по-старо дърво, което е тук в гората занимарено, ама било от някой си прав баба, така нататък, така нататък, и не мога да намерим такива калемчета. Така, фаща ми някакъв какъвто и да е калем. Правим си, избираме си пак някакъв метод по присаждане. Да кажем, че то е, ето го изтървахме в момента, то е калемът. Един такъв, почваме, обелваме и гледаме, докато не постигнем позитивен резултат, за да запазим дървото. По този начин да го размножим, да, и да се дълго снапим. Не знам как се казва. Може да е по-стар. И тия двете са ми любими. Но ако използвам август месец на по-стар, няма стар. Тук по него може да има и плодни пъпки. Вече няма, докато това е на спяща, на будна пъпка. Тук може да използвам всяки калемчета. Всяка дължина, как показах ти. Вече това е. Ай, даже... Той при светло стана при колата, дебел калем, с повече имаше такива с плодни пъпки, иначе като казвам дебел калем, показалица на дебел калем. Да, и пана са, и тук ще оставим за нашите домакини да ги засадят, да две дравчета. Едното е на такова тънко калемче, другото е на такова дебело калемче. Така че... А подложката колко е дебела? Като калема, долу, като долу, долу горе като калемата. Долу горе като калемата. Да, да, просто, просто е сега както в момента е това събитие. Много често и аз обичам, хващам раницата, взимам всякакви калеми от всяко изчество, намирам си всякакви подложки и почвам да експериментирам, да правя любопитството някой път така мачувърка и пробвам да видя какво ще случи и наблюдавам. Чел съм, че тези по-дебелите са подходящи на разцеп, така наречени, така ли? Или... Да ти кажа честно, ще погледнем, ще го, разрежем, ако искаш после. Не знам, на как мисля, че съм го правил на подобрена популация, но става и на разцеп. Да, тото и също е, също е вариант. Просто тези двата методи, които показвам, са най-така разпространените. Всичко зависи от практика, от много от такова, да, от много практика. Колкото и да се чете, да, чете, нямаш ли практика, да. Не става само личен опит, четене, не. Опитваш, е, сега гледам, че вече някой почва да опитва, така че... Това е хубаво. И вече през годината, ако има някаква опцията, може да дойде, да наблюдава, да види какво става. И както да кажем, ти го присъди, ако се е фанало, и за месента. Те са много тънки слоя. Той всъщност представлява едно като лигав слой между това. Те са 3-4 слоя клетки, които обаче правят
дървесина или кох. И те трябва хубаво да участват в това, да се притискат това, което наранени части, да ги нараняваме, за да се получи общ калус. Така че стремежът ни е винаги едната част поне да съвпада плътно. Да, тук да изглежда като едно цяло. Това е. Сега, може би, даже ще е по-добре да... Най-добре е да избираш подложката да е с една кардия. Най-лесно е да. Сега тук, ето, в този време може би ще е по-добре. Ето, защото ще съвпадне с две. И връзвате с примерно... Ето, да, тепа на две, да ми по-тънко да отбиваме. Така. Супер дълъг се получи, сега внимателно как се го разсечете. Много тън. Според мен е, ето тук някъде може да се случи да го изкарате. Може да се обръмки малко? Да, това гледа да оправя, обаче и при мен беше... Да, значи изкарай го малко по-късичък, за да може да е по-лесен за... после за разцепването. Добре. Защото тук е много дълъг и толкова дълго... Малко по-късно. Елипса трябва да се получи. Не. С самия замах е желателно да получиш една елипса. Значи това калем ли е? Това е крушов калем. С самия замах да получиш една елипса. Ето. От този тип. Ето само да се изчисти. Ето така. Да има една елипсовидна форма, тогава най-удачно сега. Разбира се, с по-дългият нож ще изкараш по-дълъг нож, този е късмо за това така. Изкарваш дълъг и замаха е с придърпване, така че ако можеш с един замах да излезе това. Да. И след това на него вече разцепваш. Добре. И на слънце никакви... Има ли слънце, винаги ги завираме в сенките, защото бързо изсъхват от слънцето. И калемите особено. Подложката тя може да си пуска течност. Да си жива, но калемите изсъхват бързо. Ученика се справя добре. Добри са, всички ще станат отличници. Аз ще пробвам в нас. Добре. Хубаво стегна, браво. Сега само... Значи бръхни пъпки не са желателни, особено ако са светни. Значи режим тук. Там са гаскал. Отгоре. А тази тук е спаян.